Здравейте хора, аз съм Тихомир Гейминг. Днес ще правим новото видео, в което ще играем с двама мои приятеля. Да почваме. Преди да сме почнали с видеоклипа, преснете лайк бутона и се абонирайте за канала. Да, добре. Къде ще кацаме, бе? Кажи, що? Къде ще кацаме? Ти снимаш ли в момента? Да. Окей. Каза ми Петър Грифин. Петър Грифин. Ок. Ти шо? Да. Кой ранг си? На ранките? Не бе, в смисъл, левел. Ама как кой ранг съм? Кой левел си там? В смисъл, 100, 200, там. Еми 115. Окей. Сега Аз си при Петър Грифин. О, киквайте го това. Габрус Хикс Нинджаго. Това не е добре. Така, да, автобиасът точно тръгва през Петър Грифин. Аре, Тапач, вейт. скачайте. Окей. Аз ще убием Петър Грифин, ще вземем помпата и медальона. Кой вземе помпата? Аз искам помпата. И аз искам. Не бе, Джидо е помпата, аз съм медальона. На Джидо има човек. Ей! Ало, вътре му си. Човека ли? Да, от мен аз го пикексах. Охо, късмет, виж какво ми даде от чест. Какво му даде? Лилава спамъчна помпа. Да, той го гоня до края на живота му, казвам ти. Взимайте повече есенчета за Петър Грифин. Лопста? Дидо, обаче слабо се чуваш. В момента снил. Защо взех тази помпа като... Той Джидо лесна, убих още един. Левна ли? Не лесна ми затвори, каза, че се идва от черната. Убих двама чето. Значи в момента сме само аз и мой приятел Томи. В момента изобщо не слушам. Охо, Петър Грифин ма фана и ма видя. Петър Грифин ма видя, брат. Аз съм долу да го убивам. Охо, аз взех коронка. Аз съм да убия Петър Грифин. Чума. Убивам Петър Грифин, само че той има луга. То лук пистол. Ако знаете какъв е лук пистола, това е много добър пистол. Буквално убих трима с него. Мале, помощ, умирам. Чу. Ти не умираш? 79? Не. 89? Как? Питър Грифин е много голям. Това са на мене. Мария! Помощ! Първо ботите, защото... Бедна ги тримата. И тримата са дете при мене. Някой ми служи бомбол. Аре стига, бе. Ама... Първо всичките боти... Аз съм рип! Бе, аз не мога да батла, убил съм 6 човека.
Ехе! Те Дидо ти помага. Брат, Диан дойде и взе всичко. Хе. Брат, Дидо дойде и взе помпата. Ма виж колко кила имам. И хора виж колко кила имам, току-що ги направих 6. Брат, дай помпата в пич. Брат, аз забих с 6 човека и с лук пистола съм убил от тях. Ала. Дидо ми звъни. Да, Дидо. Че, аз мога ли да дъбъл пъмпам? Охо, не мога да дъбъл пъмпам. Аз забравих, че това са го... Вече не може да дъбъл пъмпам. Чува, Дидо ми звънна да знаеш, в момента говорим. Добре. Ела Идвам. ли сейфът, шо? Отивам. Не знам. Нещо бата да става. Нищо, нитко ще победим, брат. Да, виж колко кила имам, с лук пистола Нали съм ги знаете, че има направил. FNC и е скъп, къде че дай един скин. Да, айде. Ако има снайпер за мен, Охо, не, аз съм че. аз заплювам един снайпер. О, има един снайпер просто. Не. Дай ми граф. Не. О, мой граф е. Тук става лудница. Това е за мен. Вземам този балист шилд. Не. Така, и това е си... Къвър тъндър... What? Моля? Моля да се спрете да едитвате. Да. Слагам се. Помниш ли? Шо, помниш ли 3, 2, 1? Друча. Ца. Нали знаете, че в момента снимам? Да, ма знам. Ца. Сега викам да не сте разбрали. Какво чу? Викам мога да не сте разбрали. За кога не ще разбрах? Някой има ли патрони за емка? И аз имам 200. 300 почти. Да, бе, брат, как Ако да искаш, му още оставиш кажи. с колата, бе? Как ти е? Ти си густа ли, бе? Я дай го види. Колко ли Ти си? оттам взем теб. Те къде са? Те ботки. При мен са точно. Ти да спирай, бе. Къде са? Тук някакво взимам. Мале. Как? Ко? Доста. Някой ма на спаме толкова тежко. Ало, чу, Бот. да. Айде. Аз се качвам отгоре. Тишо, айде. Качвай се вътре. Са. Да. Сега, бе, къде ще ходим? Дайте тука. Там аз този път ще взема и сънчето. На боса.
Чуете ли, аз този път взимам есенчето на боса. Окей. И аз спрете тук за малко. Е така спрете. В Рейчинг Билд са убили боса. Че, не взимайте тази кола, не! Не бе, не взимайте тази кола, бе, брат! Това стига, бе! Брат! Нали ви викам, не взимайте тази кола? Много сладко. Аз взимам каската го боса. Някой пуска да вземе това, че е така да фон. Брат! Брат, вие чувате ли ме въобще? Аз викам, не взимайте тази кола, защото исках да пробвам нещо. Не брат, не почва. Yes! Е, така ще съм с тази кола. Малко отивам при боса сам. Как ли да е? Да, не докато се усетим. Не докато се усетим, боса го няма. Къде се усетим там на хора? Аз съм там. Знам. На мене ходят до там е са. Еми, саката за снайпер, брат. Ако там сама се вървим. Така. 116. 116. О, аз имам право да ги решка. 116 дет. 116. Тип спет. Не. What? Някой го нокнаха. Нямам и сме по-малко, не трябват патрони. Мене ме нокнаха, защото... Аз сега си ме свалява. Бат. Добре, го взем. Що мене ме нокнаха, защото спамито. Що хилвайте, бе? Че тая, бе? И аз намерих снайпер. Заместих го с това. Някой да има метки. Аз нямам метки. Патрони за снайпер. Няма. Ще имам 14. Хора, пишете в коментарите дали кои коли повече ви харесват. Тези, които с апдейта ги направиха да са рокет коли или нормалните лобочета. И аз, чайци, да отида до там. Какво правим тук? Не знам ги докарам. Дайте да лутнем честа. Не да лутнем честа, ами да... Колкото има само. Видим. Окей. Да, проверих точно на никой. Охо, бандаж. Добре, бе. Тук има горно. Донеш ли я тук? Който го иска. Да, това е полезно. Е полезно, ако хората бягат. Да. Това е нищо друго. Искате ли камерите? Няма брат, само да му се изкача, че пласта. What? Просто гледам. Гледа се. Направихте ли? Правихте ли? Лошите. What? Аз идвам. Те се чуят дали не са... Вече не са дигнали знамето и...
Кажи. Гледам. Някак се го правят, да се тръгне да Хубаво, Правите. айде да на Айланда. Майче има хора. И Отивам за тях. снайпнат 105. И аз двамата ги убих. И двамата ги убих, трябва да си им благодарен. Аз убих и двамата от триото. Дай патрони, че го ги взема. За снайпера. Оу. Вие на рифта ли са? Как съм беден. Кажи, че шо? Нищо. Викам дали сте на рифта. Не, никой няма. Аз убих двамата, някой от вас уби третия. Не, убих двама. Даже ми изписах. Брат, много сте големи проксмокачки, пускай едно оръжие. Мисля, не ми тея. Само гледам те тук падат оръжията, брат, и само някой ги смуква. За кого ме хилваш, не ми трябва. Аз се хилвам, но ми тея. I wanna pam. Дешо, Да, как е по-правилно? 7 или 7? няма си отворам. Окей. Ще те намеряваме да бедра Албан. Как не беше ми от абе? Ама Ти не съм какво много направих, бе? Брат, Какво направи? като най-големия простак се фърлих от Айланда и после някак си като бех на 1 мм от земята се грапълнах и се спасих. Найс. Кой ги би с този снайпер? Викам, че някой друг ги би, по-този да ги би. Как ги покажа? Аз си спуках един, ама той. Коли се Остано сгъпира? това другия, че съм беден, нямам нищо. И то още по-беден от мене. Ако искате и сега може да се къде малко крейчпа. Или ранкет. Приейте. Или ранкет. Да, или ранкет, ако искаш. Ранкет. Стига за човека път. То си едно не звучи живееш, не знам. Момчета, убих Да. един. Бе, чо. Айде бе. Да. Рики. А ти къде са бил съм дето? Аз убих втори. Браво. Найс. Браво, чак. Трябва да кираш това видео, не ни иде, бе. Почва да ги трепиш в главите. Брат, сега звуча малко кръци. Брат, не съм бил това вече, махни. Не съм мил това вече, но. Бали, теле. Виж го, бе. Абе, май. Това ми е мисията. Visit Reckless Rails and Reach. Той има 8 човека. Хора, май ще направим Victor Royale. Има 8 човека. По-скоро ние сме 3. Има 5 човека. Тоест още 2 другата. Контент. Още 2-3 лута, да и... О, чакам. Добре, Още има три лута. един. Има двама човека, чо. Дига, да се умрат. Добре, още едно. Едно ти. Ого, дет. Не след Само види сте се. крилца къде? Мале, между другото Ай, скъпи последния дома, пикекс. така се движат плавно. Да, те са трима. Сега гледате ли? Сега го слепна. Единият препадна, вторият препадна и третият и той препадна. Всеки момент препадат. Намеси пицата, бе. Ще да дойде да помогнеш. Дом. 190!
185 дет. Айде, 180. Айде! 109. 190 дет. Те са взимали всичките медальони, бе. Какво е това? Браво, бе. Чакай се видим. Добре. Ай, чо, той е аутото и... Къде? Той е ауто. Не, искате ли да играем малко нещо друго или? Още ли съм да видим в тези? Да. Вика да. Еми, ще спирам. И да, добре хора, ако ви е харесало видеото, натиснете лайк бутона, абонирайте се за канала и очаквайте още видеа от мен. Чао!